Ниска закуска, представляваща изпечено тестено изделие с пълнеж, обикновено мармелад. Като повечето копирани неща и тя е по-лоша версия от оригинала. В България кифла е нарицателно за специфична група млади индивиди от женски пол, които демонстрират луксозен стандарт на живот. Той обикновено е измамен с цел трупане на лайка в Инстаграма и намиране на празноглав представител на силния пол с стабилен финансов гръб, обикновено бащин. Специфичното при кифлите е, че се движат с скорост 220 селфита в час. Много е важно на въпросните селфита формата на джуките на кифлата да наподобява отворено портмоне. Дебелината на веждите на кифлите търпи промяна в зависимост от тренда, като варира от тънки като краката на ранния Фики, до дебели като на баща ти Мустака. Само за едно излизане на дискотека кифлата изразходва стабилно количество грим, достатъчно да стигне за представленията в Народния за месец и половина напред. Кифлата винаги е с нагласена прическа, която обикновено е с сериозен обем, което е проблем при побирането в селфито на кифлата. За кифлата не съществува зимния сезон или поне в гардероба й. Кифлата винаги е с мини-жуп с дължината на колан дори при минусови температури. Кифлата обича да слага дълбоки цитати за смисъла на живота и фалшивите хора като описание към снимките на газа си в прашки. Висок левел кифла си, ако постваш снимки от Дубай, Бали или друга екзотична дестинация. На въпросните снимки кифлата никога не позира с човека, който я е завел там, вероятно защото е набор на баща й. Съществуват и така наречените бюджетни кифли, които са готови да ви духат в кенефа на дискотеката срещу една голяма водка с портокалов сок на вип сепарето и може би една-две линии. Под достоинството на кифлата е, ако развява газа си по скъпите заведения с мобилно устройство различно от последния модел iPhone. Повечето кифли нямат и една прочетена книга в живота си, но умело прикриват този факт, заучавайки цитати на Хорхе Бука и Пауло Коелю. Момичета, не бъдете кифли. Колко пъти през глава си се завивала, и смисълта за някой си заспивала.